Искаш да се види колко. И сега. Може ли? Може. И аз не видях. Много аз съм Анетка. И вярвам дека много съм да вземам за жена. Сакам да вземам за Коя жена. Анетка? И отдек ќе ја земеш ти за жена неа? Ка вземам От пурка. от пурка, ка вземам от пурка. На татка и на майка казвам, дай ме Анетка за жена. Какви толкова текстове има? Да си живеем заедно. А јас като нейна сестра на кој ти ма даеш? Не знам къде има. Ви има. Най-нови на тебе. Ми! От Смоквица? Ти най-нови ще бе. Брат ти. А дай да ти пушки тебе Анетка писма. По Пуштаро. Ама на која адреса? На pushmoon.com. Смоквица? Смоквиц. Добро, ај не им пред да Айде. Е, шо, Анета е она. Еша, Анетка си. слушай. Бале. Слушай. Покажи му скоро. Ай, гърбот, Гърб. Ај сега грбот. Убаво стеги. Стомашни. Ај сега стомашните. Стомачни. Ама хубаво. Да ја видиме, дигни Смири се буста. първо. Добре. Бати, шо там беше? Ой, седни до Анетка. Ојде га Анетка. Ой, седни до нея. Ај пушти Полюбче пак. Ането, фатила. Ей, Ой, седни до нея. дечко бе, нема дечко бе. Јас те сакам бе, ни дечко, ни мечко бе. Јас те сакам бе. Като да вземам от татко ти от майите бе. Нема дечко, мечко, като те вземам за мене. Ка вземам за жена, ка вземам, нема ни дечко. Като вземам за жена, като питам татко ти майите бе. Бешки. Не усетим, Много те сакам, не така. По-гласно, по-гласно. не се слуша нищо. Шо ја По-гласно. мислиш ти на неа? Кой го саиш? Анетка, много я сакам бе, Анетка. Много я сакам. От кога си залюбил в неа? От преди. Анетка, много те сакам. Сърце. Ой, седни до нея. Овца, ей, викни му на Вълба адмирация, викни му.